Правим показно на подаръка на татко. Така е так чантичка. Много подобна на неговата. Тук има едно джобче. Тук. Ето я. Кожа, можа. Виж, доста се разгъва. Ако трябва да побере повече. Така. Тук като се отвори, има други отделения. Тук е едното отделение. Тук има подарък. Бонус. Оп. Тук е второто отделение. А пък има и за още по-секретни неща. Тук да му е третото отделение и вътре има презрамки за презарамо. Така. Толкова се голяма. По-широчка е сигурно като се напълни. И сега ще демонстрирам най-хубавото нещо, което е това, за да му напомня на неговия да му върши същата работа. Получи ми се даже. Е така, за китката. Така и така.